остави, няма какво да стане. Писо, както да пиш. Отивам там. По-добре да не се самадаш. Мисля, защото съм изпил един голям идея. Шейкъри сме се цепили абсолютно всички, горе-долу един шейкър сам. Шейкър, слушаш толкова дело и човек това да го гледа. Не, шейкър не, виж сега, не за друго. 4 човека, 8 шейкъра. 4 човека, 8 шейкъра. Ти баш. Ще не са нищо. Ще не се направи. 4 човека. Не би, знаеш. Мало човека помага. 12 шейка. Мале шейкър, мало човека. Това е за добре. Не, това е за добре. Ама не, те са сигурно стандартни. Да, не за друго. Не за друго, защото виж, да кажа на плаза и съм да хвани. Виж, Просто... Да, обаче, както ти казвам, защото нашата история, както сме решили, защото си на наша, правилното да даже е от нашия край. Даже като бъда в тази страна, където аз работя, буквално така го побъркам човек. Един е правител. Трети обичай. Един здрав, къде носи паса по-добре. Той е от нашия град, много се не обичат. И отделно и почти всички, където работи с това време, всички се раздават. още малко, обаче идва полиция. Полиция си влиза. Той ще дойде. Викаш, ще дойде полицията, вика. Викаш, ще дойде полицията, полицията може да си влиза. Директно си казва, тук не си ми направя, това беше нашия човек. Да, то той учи деца на едно късно в Юрия. Стария защото беше... Стария, да. Ние там Аз съм учила, да. Върнила си? Да. Знаеш това? Това беше на новия не, стария, да. Добре ли си, това беше? На новия подбреген. Един се пускал в следващото. Значи стария защото беше... Значи първи курс, може да се прибереш. Всеки ден там дали си на работа, след работа, аз съм бил сервитьор, работи с бащата. Няма да се говоря, че съм бил сервитьор в Елените сега. И свършвам работа директно черно, защото не си планира. Директно си правя това както се трябва. Това защото знам как. Виждам си хората, преценям си нещата, знам си кой е било и няма. А пък като учил да им ти кажа. Не, там се напиеха много и всеки говореше хора, никой не разправяше. Там беше го. Просто всеки смееше. Да, спачка. Един си влиза в чата, влиза с след, да вика това неприятно. Да рисува, да рисува. Влиза с нея, да вика това неприятно. Влиза с след, да знае, да пие, такова. Това се учили на хората, на 8 кем. Една място си трябва да жена да видим, защото Ние бяхме заедно тогава. Ние тогава го планираме. когато си имаш един много силен си сърце. И он не вика, ако не видите се, аз ще дадем място на неща. И нашия човек се заради, велики се ще и не дадем. Аз това беше. Добре, че именно. Там е да не засили.
цялата страна. Речи, на маса, където е то диджея. Ние бяхме до Петрова, знаем. Смисъл, приятни сте си. Нали дойде 9:22 a.m. да бе, защото не, ти са Tuesday, May 5th, 2026.